Здравейте! Днес ще ви покажем как може да се стесните този панталон с Overlock Elna Extens 664. Спрямо материала на панталончето сме си избрали полиестерни конци номер 120 и игли тип Overlock номер 80. Сменяме иглите, като развъртаме лекичко болчетата. Не е необходимо до край, просто колкото да се освободи иглата. Новата игла я пъхаме плътно догоре и стягаме леко с отверката болта. Другата игла също по същия начин. Развъртаме малко болта, да се освободи иглата и сменяме с новата. За по-лесно вдяване на конците, връзваме старите кончета с новите, правим леки възелчета. След това вдигаме крачето, за да се освободят бремзите и започваме да издърпваме кончетата, като винаги започваме от дясно наляво. Първо от конеца, който е на долния плетач, след това на горния плетач и двата конеца, които са на иглите. Сега започваме първо с този, който е най-вдясно конеца. Като първо вдигаме този, лекичко повдигаме този водач, за да мине по-лесно възелчето. След това отваряме тук бремзичката, за да мине пак много по-лесно възелчето. И надолу си подаваме до край да излезне кончето. А в случаите, когато ви се скъса този конец, тази машина има водач, с който лесно може да си вденете този плетач. За целта минава първо конеца от този водач, който е отстен в зеленко. След това следваме стрелкичката. Тя посочва, че трябва този водач да се премести нагоре. След това конеца трябва да си го подадем през зелената кукичка. След това през тази кукичка. И след това в плетача. И последно местим този водач в изходно положение. Така. И по този начин конецът е вденат вече в плетача. Продължаваме с горния плетач. Пак освобождаваме тук този водач. Пак освобождаваме бремзичката. И надолу продължаваме, като издърпваме конеца, докато мине възелчето. Продължаваме с иглите. Първо дясната игла. И последно и лявата игла. Вдяваме иглите отпред назад. Оверлога има и схема, с която може лесно да се ориентирате за пътя на вдяване на конците. Обръщаме си панталона от опаковата страна. Отбелязваме си резервата, която ще изрежем на оверлок. Спрямо материала и конците, които ще използваме, се настройваме опана на бремзите на позиция 3. Гъстотата на бода също е на 3 и диференциала е на неутралното положение 1. Минаваме си оверложния тегел по очертанията.
За още интересна и полезна информация може да ни посетите и в другите ни социални мрежи.